Проект реконструкция на улици и принадлежностите към тях, чрез поставяне на камери за видеонаблюдение в град Момчилград на стойност 50 000 лева. Финансиране чрез стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група, общини Момчилград и Крумовград по мярка 7.2 инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година. Предмет на проектното предложение е поставяне на камери за видеонаблюдение в община Момчилград с цел повишаване безопасността и сигурността на населението. В по-мащабен план се цели насърчаване на социалното приобщаване, намаляването на бедността и устойчиво икономическо развитие на общината. По проекта са поставени 27 броя 4 мегапикселови IP камери, алуминиеви стойки и алуминиеви кутии за монтаж на камерите, професионални мрежови видеорекордери, твърди дискове, резервно захранване, външни табла, комуникационни шкафове и монитори. Камерите, поставени в град Момчилград, са на възлови места като входа и изхода на град Момчилград по двете главни улици Гюмюрджинска и Маказа. Камери са поставени и по сградата на многопрофилна болница за активно лечение д-р Сергей Ростовцев ЕООД и Центъра за обществена подкрепа град Момчилград. В Централния градски парк са поставени 3 броя камери. Камери са поставени и на улиците 26 декември, Васил Левски, Кукиче, братя Миладинови, Черно море, Стефан Караджа, квартал Орфей. Камери са поставени и в двата големи квартали на Момчилград, Мамолица и квартал 11, както и на входовете на селата Багянка, Груево, Нановица, Звездел и Равен. Изградена е система за електронно наблюдение на въведени в експлоатация хардуерни и софтуерни компоненти.